Сигурен, че Warcraft няма да ти омръзне никога. Да. Добре, тази игра не е на 20 години. Да, и не ме омръзнава. Всичките, които са се отказали от Warcraft, цъкат Dota и League of Legends. Но Warcraft е много по-добра игра, много по-сложна, но това е проблема, като е по-сложна играта, на нов играч му отнема твърде. Само единствения проблем е, като всички спрат да я играят, ще бъде много тъжен ден. Обаче има едни пичове, shoutout за тях, Back to Warcraft се нарича канала им. Те са германци, обаче се плямпат на английски. И тези пичове собственоръчно поддържат Warcraft-а да живее все още. Те са най-великите пичове на целия свят. Back to Warcraft, пишете на пича, пишете им в Instagram, че съм ги шаут-аутнал и че са големи пичове, моля ви се, но искам да се накефат, те нямат много фолуари. Също така. Пише се, канала им се пише Back 2 Warcraft, Back to Warcraft. Но са яки, който се кефи на играта, ще се кефи брутално на този канал. Най-добрият играч е Лин, кой какво ще прави да разбира, не го слушайте.